Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси и с темите, които ви вълнуват, и в тази сесия ще се спра на въпросите, които е изпратил Радостин Георгиев. Благодаря му за добрите думи, за пожеланията. Пожелавам и на него, и на всички около него всичко най-добро. Той е очевидно в момента, в който е изпратил тези въпроси, е бил под влиянието на книгата на Карен Штрум за Михаел Шумахер, и тези въпроси са свързани с представянето на Михаел в историята на формулата. Като първият въпрос е свързан с характеристиките на болида на Бенетон от 1994 година. Дали наистина той е бил легален? Това е една тема, която е безкрайна, по която до ден днешен се водят страшно много спорове. Ние сме писали в списанието неведнъж за това, че в автомобила, в софтуера му са намерени подпрограми, които би трябвало да подпомагат движението му след старта, т.е. системи за launch control. Има някои други системи за traction control, които по принцип са вече 1994 година са забранени от правилата от Бенетон. Рос Браун до последния си ден в Формула 1 вече като шеф на Мерцедес се кълнеше, че никога тези системи не са били активирани, че в крайна сметка огромна част от критиките и от подозренията към работата на Бенетон през 1994 година са идвали от това, че всички са смятали, че Сена в шампионския Уилямс на Лен Прост на Найджел Менсел от предишните години, предишните две години, 1992-1993 година, ще бъде абсолютно непобедим. В следващия момент идва Шумахер и го побеждава две състезания, и оттам всички започват да смятат, че има нещо нередно, че колата просто не е както трябва. Това е тезата на Рос Браун. Аз лично съм чувал неговото обяснение по въпроса в тази посока. Сега, естествено, че има страшно много други гледни точки по темата към това, че колата не е била съвършено легална, но в крайна сметка всичко това, което се случва през 1994 година, което се случи през 1994 година, защото съм бил свидетел, половината от нещата съм ги писал, говорил, и така, спомените сами, че по никакъв начин не може да има някаква 100% категорична позиция. Прави чест в тази връзка на Карен Шум, на авторката на книгата за Шумахер, която се появи наскоро на български език, че е много обективна и че не представя само гледната точка, че всичко е било цветя и рози, и че колата е била абсолютно легална и перфектна в целия световен шампионат и всичко е било изрядно по нея. Просто тя също дава този поглед, че може би не всичко е било съвсем наред, но в крайна сметка нещата са такива, каквито са, и това, което се случи през 1994 година, бе спечелването на световната титул от Михаел след края на шампионата. Втората тема, пак свързана с книгата и с Михаел, е за състезанието в Бразилия през 1992 година. Какво е моето мнение, моят спомен от тогава? Честно да ви кажа, това бе едно от първите състезания, в които Михаел Шумахер показа на Сена, че той, за разлика може би от всички останали по това време в формулата, просто няма да се съобрази по никакъв начин с това, че той е големия номер едно. Направи всичко, това беше, мисля, че може би 9-7 състезание, значи СПА 91-а, Бразилия, началото на 92-а година, невероятно състезание. Препоръчвам на всеки да гледа тази битка. Първите обиколки, преди да се повреди автомобила на Айртон, но Шумахер след състезанието се оплаква от това, че Сена се държа много арогантно на пистата, че го е заплашвал с изпреварването на Михаел, влизането в S-образния завой, първия на пистата в Бразилия, който сега се казва Сена, контратаката на Айртон, наистина безкомпромисна, още на самия старт атаката на Айртон, при положение, че Шумахер се опитва да вземе третата позиция. Напред са двата Уилямса, които 92 година са извънземни, и зад тях се води голямата битка между Шумахер и Сена. Значи, самия факт, че Шумахер успори абсолютния лидер
лидерството на абсолютния доминант в Формула 1 в тези години бе забележителен сам по себе си и точно подобни състезания, подобни реакции, подобни думи, ако щете след финала, направиха Шумахер това, което той стана по-късно. Просто защото той имаше бързината, колата на Шумахер бе видимо по-бърза, защото Сена имаше вече проблем с автомобил, още буквално съвсем в началото на състезанието, но не даваше по никакъв начин два почти идентични характера се сблъскаха в това състезание, защото един и другия си приличат страшно много според мен в цялата си кариера, в цялото си поведение, в цялото си отношение към състезанията, към съперниците, към пистата и в положителната и в отрицателната страна на спектъра от поведенчески елементи, които може да разглеждаме. Тъй, че много е интересна и тази тема. Личното ми мнение е, че в случая Шумахер имаше болното основание да бъде недоволен от начина, по който се насъждитава. Но това е в крайна сметка епоха, в която няма диереси, в която битките са невероятни и в която хората бяха действително запленени от Формула 1. И пак казвам, два Уилямса далеч напред пред всички останали, отзад обаче камерите следят една страхотна битка между големия номер 1 Айртън Сена и младока Шумахер, който после стана големия номер 1. Тъй, че много-много хубав въпрос, много хубав спомен от 92 година. Те имаха след това още много сблъсъци. Хокенхайм, когато Сена буквално влетя да го бие, имаме снимки на Артър Тил, нашия фотограф от този момент, но в крайна сметка блъсък на два твърде-твърде близки характера. Благодаря за вниманието, благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно с следващи ваши теми.